Системата за интернет банкиране предлага бързи и сигурни решения за управление на лични и фирмени финанси в реално време с цел удовлетворяване на разнообразните потребности от различни банкови услуги при висока степен на сигурност и защита на данните. Сигурността на идентичността в системата се осигурява посредством двустепенна автентикация, като за вход е необходимо първо да въведете вашето потребителско име и парола, след което да позвоните на представения сигурен телефонен номер от предварително посочен от вас разпознаваем телефонен номер. За по-лесна навигация в системата за интернет банкиране, всички страници са разделени на 3 части. Заглавен панел, чрез който имате постоянен достъп до менюта за извършване на потребителски настройки, за преглед и управление на множество регистри. Помощен панел, който ви осигурява бърз достъп до веб документи, съобщения и друга полезна информация. Основен панел, предназначен за изпълнение на конкретно ваше действие, като въвеждане на документ, подписване на документ и други. Началната страница експозиция е централно място в системата за интернет банкиране, от което можете да извършвате банкови операции, да преглеждате отделни документи, справки или друга полезна информация. За ваше улеснение, наличните банкови услуги са групирани в няколко основни секции, достъпни от контекста на всяка сметка. Допълнително са осигурени бутони за бърз достъп до най-често използваните от тях. Системата предоставя възможност за улеснено попълване на документи чрез използването на предварително дефинирани шаблони и контрагенти. За ваше удобство към всеки документ е добавен демоклип за нагледно представяне на процеса по попълване и обработка на документ. От контекста на сметката са достъпни и разнообразни справки с подробна информация за извършените банкови операции. Към всяка справка е наличен удобен филтър за бързо и лесно извеждане на необходимата ви информация. Резултатът може да бъде записан в удобен за вас формат. От секция Заявки имате възможност да изпратите заявки към банката. По всяко време можете да се информирате за текущия статус на вашите документи. За да се абонирате за услугата за интернет банкиране, е достатъчно да посетите най-близкия банков офис или да позвоните на предоставените телефони.